Алекс! Ардец ми е ябълката. Да ти водна ябълка. Скучиш как това чева. Марта, искаш ли? Марта, много е яка. Не искам. Марта! Айде, търсиме, бързо, давай! Нека станем на първо място и на второ. Да не бега оттам. Алекс, пак леко на хванеме. Давай. Тръгвай! Боги! Тръгва! Стелио! Може и така! Алекс, ти! Май стопката! Браво! Жоро! Топката гледай, Георги! Ляв крак! Спойно, Микли! Лекар! Облега контузия храма. Кой не? Стойте! Лекар! Гледай шиката! Залъгващо! Живко! Накрая му я връщаш! Дълга! Живко, ти! Браво, Викторе! Ти, Алекс! Алекс, ти на пътя на топката, Живко! Чангал! Лице тръгвай! Жоро! Има спас! Браво, Боги! Дай му нещо! Взимай бързите! Хайде, подреждаме се! Браво, Жоро! Не, вече. 2,29. Жоро! Към мене и напред. Алекс! Вали сега този е твой, Ти, давай! Жоро, гониш! Макс да ни тръгва, Макс! Чангал! Браво, Вали! Ей, Чангал, Карючоше! Давай, подреждай! Сега там, Алекс, кава малко по-напред! Боги! Ето го! Дай, Георги! Влади, за тебе! Влади, 7 номер! Влади! Водата мирише на кръв. Браво, Алекс! Браво! Пак там! Браво! Браво, Алекс! Пак си изпълнява! Чакай! Алекс! Лекар! Той е червен. Аз искам. Не е смешно. Айде, бе! Еско, веднага това. Вики сте играта, добре ли? Марта, аз капитанска салюта се свърши като... Ръката да си... Тема я по-добре. Армак, втора ти дай! Дай някой път да взема да... Ай, ли тогава ми да се напред. Ело! Ще ли върху, ми ги виждам. Ударай, Горасте! Подреждай! Помпе! Алекс, малко по-напред, Алекс! Браво! Няма спреса много ясно. Много назад! Я. Да, ви ставай се различно. Габи, някъде ръце. Така малко ръцете, разложи горе-долу лакти. Живко, където ме, Алекс, нека на пътя, долу на пътя. Жоро! Дижика! Браво, Живко! Алекс, ти! Дай една кава, Алекс, по-напред! Ми е по-бързо, Няма нищо, давай, подреждай! Малко по-напред, детка стиляне. Алекс, по-напред, тук много хора са! Няма смисъл, стоите всички отзад там! Живко, там е добре! Алекс, само отцели вратата. Боги, зад него! Боре, тръгвай към вратата, Борко! Браво, Алекс! Браво, Алекс! Айде, подреждаме се! Ти, Алекс! Живко, допрети! Жоро, влез вътре! Стиляне вътре! Стиляне с кърпътя! Браво, Макс! Стопката.
Айде, ставай, работи! Нареждай назаде, Макс! Стело, отгоре! Вики, стиди игра! Браво, Стело! Браво, Мат! Айде малко по-стело! Гойо, към нея! Това е Пускай, Георги! Браво, Стиляне! Браво, бе, Танк! Играй! Сам, бе! Спокойно, Георги! Добре, Мина. Алекс, не се хвали, дете и крак. Ако повече. Това е Алекс, това е гледа топка, умно. Ти, Жоро! Макс! Двамата Макс, издувай! Браво, бе! Макс! Не Тръгвай, пърсай! Жоре! Спокойно, Жоро! Играй, Жоре, играй! Събирай! Браво, Стели! Алекс! Стигат на Жоро, това маля, играйте с ляво шипко е! Тя гърмира. Шаби, би го е! Биго! Ти, Шипко! Алекс, ти! Вратар! Браво! Алекс, пусти Алекс! Да, айде, Жоро! Браво, Жоро, ти Георги, тук! Пази, стял, браво, бе! Браво, Жоре! Браво, Георги! Браво, Жоре! Мики, аре! Браво, Жоре! Влезе на. Габе! Искам, влезе. След топката, бе, не са притеснени за топката. Браво, Жорка! Хайде, подреждаме се! Ориентираме се, хора! Защо сила? Силяне! По-горе ми разпора, защо сила? Ти се вътре направо, бе! Защо мак? Давай, Алекс, води! Махай! Дай, води! Води! Долу, Габи! Води си дълга, ако не си сигурен! Няма спресо още! Мина! Макс, горе там, Христодов! Не се хвърля, Алекс, печно, бе! Жоро си, браво, бе, Георги! Взимай! Браво, бе! И стели имаш! Охо, браво, Алекс! Взимай, Стели! Жоро потъча, отвори ръката. Жоро, не връща в него, Георги. Ориентираме се. Хвърляй в Жоро краката. Пази я! Да, айде вече му я дай. Браво! Връща, Алекс! Айде, давай! Жигал, отстъпай! Не се хвърляй, Жигал, че, Алекс! Браво, бе, Живко! Браво, бе, Жикич! Ти, Жоро! Отивай, Алекс! Браво! Размина се. Наш тъч! Жълто! Ченгал! Силно Браво, потъча, бе! Алекс! Силно Браво, потъча! Грабчев! Сам! Макс, картирай! Смяна. Максим! Силно! Мина, Макс! Дай! Чело! Браво! Ченгалов имаш! И Живко! Сам! И Алекс имаш! Извън! Браво, бе! Това е Жоро! Абе, падай! Няма нищо! Браво! Взе, Жоро! Би, Жоро! Би го! Браво, бе, Жоро! Браво, бе, Георги! Айде, подреждай се! Алекс! Жоро, влез навътре! Вратар имаш! Лекчко, бе! И отвори! Те видя сидят и се отказва да Вижи вкус! Пръстай! Ченгал, събирай! Браво, Ченгал! Браво, бе, Живко! Браво, бе! Смело! Само се върни! Жоро, тръгва! Браво, бе, мале! Браво, Жика, направо ни гали! Ей!
Браво, класа! Стига той го търпа ми цялото време! Макс, затваряй го, бе! Жоро, връщай се! Давай, бягай! Йога! Живко! Алекс, навътре! Не се хвърляй, си, Жоро! Браво, бе, Георги, пак, Живко! Тръгвай, Жоро! Браво, бе! Играй! Браво, Жорка! Браво! Не, Жоро, стиля! Кой скача? Само коли, ела! Моля, Фигера! Смяна, Дани, ставай! Уморили са? Браво, Жики! Браво, бе! Полеса малко, полеса! Събирай! Алекс, няма Дани! Затваряй го! Браво, бе, Макси! Сам си! Сам Алекс! Аз съм Алекс! Стигай, Макс! Ударай! Имаш Алекс! Браво! Браво! Връщай! Макс, тръгна! Чувай, Алекс! Добре ли се лъжика? Макс, сам! Сам си, бе! Сам се, що рисаш? Алекс, трябва да бъдем с теб! Дани, сам влез да връщай! Саде. Габи, следи играта, Габриеле! Браво, Макс! Нещо няма. Сам си, Дани! Като правиш това на Живко? Браво, Стело! Лице! Браво, Жоре! Браво! Браво, Жоре! Аз Дани имаш! Ще ударят! Браво, Жоре! Браво, бе! Браво, Жоре! Браво, бе! Излизай, Дани! Излизай, бе! Где влиза, бе? Чакай! Ей! Няма направи! Аре, според. Те още не са върнали от последна игра. А център има, бе! Аспарух, назад е! Не се хвърли, Алекс, ляв крак! Това е само стоиш! Браво, Алекс! Марш! Играем защита! Макси! Дани! Назад е, бе! Тръгвай, Даниеле! Абе, там тръгвай! Тръгвай, Аспаруков! Ти, Аспарук, играй! Дай, Алекс! Аспаруков, как отдара го коли, човек? Марш, отивай, Христосо! Кой сам, Алекс? Абе, Дани, сам! Алекс, пусти му вече 12 класа! Макс, не се хвърляй! На гърба ти, Макси! Имаш кръв, ще имаш. Да! Няма ли? Стиляне, ставай! Чай на място, Жор! О, река Дунав! Да. Браво, Дани! Браво, бе, Жорка! Браво, дишай! Изми лицето! Изми вода! Браво, Жоре! Живко имаш! Сам, Алекс! Стигай главата! Сам, Макс! Стигай да Аспарух се! Айде, бе, Аспарух! Събирай, Макси! Гав, навътре! Бъркай, бе! Браво, Бъркай, бе! Браво, Живко! Браво, Макс! Браво, бе! Браво! Добре! Не се, Аспарух, връщай! Габи, спокойно! Браво, Габи, тръгвай, Аспарух! Живко! Сам Живка! Идва! Алекс! Ченгал също, Живко пак! Браво! Помагайте на Заре! Връщаме! Браво, Алекс! Това е Живка на пътя на топката! Ти, Стело! Ченгал! Бий го, Макс! Играй! Габи, залепяй! Хващай!
И веднага Живко по земя! Ари бе! Живко, откри се бе! Сумно. Гледай какъв паса, гледай какъв паса. Махай. Ти, Макс! Мина бе. Браво! Смяна! Макс, ела! Жоро! Ляв външен. Макс, бързо! Жоро, ляв външен, отивай, Георги, отивай! Ключи наши. Там, той Живко е станал. Наше, браво, Чингал! Вали още твори. Не знам какво почна. Какво става? Ай, потъча бе, давай потъча силно бе. Пуста малко. Али, тръгвайте фърля силно бе. Смяна, Спорук, ела! Тия матч също не гледате, мишки. Ще да смаша направо. Убирай го бе. Още, Алекс, още, ако можеш! Добре, Алекс! Направо Лъгов Макс да фърля. Тело! Искам да го виждаш, чули! Я вътре направо бе. А няма никой, само Дими. Айде. Аре. Аре, прежа си Никол, виж човек! Тео, човека! Никол, трябва човек! Вътре! Алекс! Аре, Викторе! Браво, браво, браво! Мисля, ребята, съгласни сте? Айде, давай, давай! Връщай, Макси! Браво! След мача децата вземат Той е Чингал! забравя. Сега ти казвам. Кристиана, ставай! Опорията е много висока. Тя е мокра, да. Там е камък. Смяна! Жоро! Ела, 10! Смените топката, бе. Дайте топката. Отивай, ляв външен! Ице, смили топките, че мокра, бе. Да, се е само. Ай, седми. Аз това дите на топката. Няма. Не, че защото тук живеем и тук не безпълно. Те сме свикли на колко. Чингал! Браво, бе! Чингал, добре! Браво, Макси, връщай! Получи нека повди футбол. Давайте! Алекс, помагай! Живко, връщай! Връщай! 10 крак, Алекс! Добре, Браво, Митко, Дими! пак, Митко, отивай! Браво, Алекс! Браво! Нареждай отзаде! Дани, ела! Смяна! Алекс, ела! Дани, види! Не, Алекс, не я давай! До Живко! Нареждай отзаде, бе, той тя на топка, бе! Браво, Алекс, пиче! Браво, Алекс! Тише! Али, бе! Георги Невка! Браво, Габи! Бибите! Би го! Браво, Габи! Браво, Габи! Браво, Габче! Успрай! Крис! Кристиан! Крис, там стой! Към Кристиан леко! Рития към Кристиан леко! Живко, втора топка! Играй втора топка! Пази, Дани! Пасе, Дани! Ето го, Митко! Връщай, Даниеле! Връщай! Спокойно, Габи, алте! Иди, много люта топка. Аз им регистриран и това си ги гола на мене. Не те, ела! Бързо! Дай, Митко! Ари, видя го! Ето го, Дани! Сам, Дани! Габриела, направо! Нареждай назаде! Кристиане! Жоро, топка гледа, Георги! Алекс, иди на стола на сянката. Пас, Кристиан! Кристи! Дай, Крис! Дай! Сам си бите! Връщай! Браво! Георги! Взимай, Жоро! Ете,
Пазе, тръгни, Митко, тръгни. Митко, жикта. Силно. Аз го знам, да бягай, Макс, бягай! Браво, Жики! Ние вчера бихме 10 двоите, вчера бихме 10, днеска не. Ченгал! Даниел и Кристиан, бързо Те трябва! биха... Трябва да играе при нас. Жоро, бягай! Те ги биха... При нас трябва да играеш. Защо в Стара Загора ние си ги правим? Баби, далеч бе! Жоро! Ето, отбита е там! Четвърти номер! Митко! Не трябва, 8 номер! Не, ние тук сме всички. Другите въпроси сме. Кристиане, ако е подарил отвътре! Деца. Да. Браво! Милион! Ако идеш един пържен картоф при пикничко, Един да издеш само. и на майката съм. Ясно ли?